Тази седмица в Агрофорум ще видите. За първи път у нас в Родопите на връх Мечичал се проведе високопланинското изложение Bull Forest Show, което представи машини и технологии за дърводобив, дървообработка и залесяване. Почти във всяка държава в Европа се провеждат подобен род прояви, доста по-мащабни. Напред и Австрия, Германия, Франция, Великобритания, Финландия, Швеция. Говоря за държави, които разполагат с богат горски фонд, където има традиции и този бранш се развива. България е една такава страна, където действително това е едно богатство и един и добър бизнес. По време на изложението Bull Forest Show бяха показани иновативни природосъобразни системи и специализирани машини за горския сектор. Основната цел на тази машина е да може да се възстановяват стари горски пътища, както и да се изграждат нови такива, като целта е, нали, основно да бъде подпомагната техниката, която работи в горските стопанства. Освен това, друго много актуално приложение, мисля, за нашата страна е направата и на противопожарни пътеки. Единствено тази седмица в Агрофорум ще видите как отглеждането на овце може да бъде субсидирано с агроекологични плащания и със средства по мярка 141 за подпомагане на полупазарни стопанства. Единствено по 141. Финансирането предшества евентуалното инвестиране на парите. Всички други проекти трябва да направите проект, да го реализирате и тогава ще ви бъде възстановен процент. Докато тук парите постъпват и тогава можете вече да ги инвестирате. Освен това по 141, дори да не се реализира проекта, първите 3 години парите после не подлежат на връщане. Всичко трябва да се използва, за да имаме наистина едни след време нормални, жизнеспособни, устойчиви стопанства. Нов търговско-сервизен център беше открит в град Стара Загора. Събитието съвпадна с официалното честване на 20 годишнината на една от компаниите вносителки на селско-стопанска техника у нас. Каква е равносметката? Крайна сметка, колкото и късмет да имаш, ако не се трудиш, ако не имаш правилен подход към нещата, ако не се стремиш да бъдеш коректен и да имаш партньори, които да имат доверие в тебе, за да работят с тебе, нищо няма да се получи. В Агрофорум ще видите още как може да засеете до 1500 декара за 8 часа. Машината е уникална заради това, че скоростта от 10 до 15 км в час не влияе върху качеството на изсяване на семената. Сеялката може да бъде използвана еднакво добре след оран или за директна сеитба. Работните секции с регулиране на работната дълбочина, което позволява да бъдем по-гъвкави в сеитбения процес. Фермери от Южна Африка бяха на посещение у нас, за да обменят опит с български зърнопроизводители по отношение на успешните растителнозащитни практики в земеделието. Това, което показаха те, е замерването на производството на хлорофил в растенията. Те показаха, че растения, които са третирани с опера, по този начин се получава зеления ефект и по-дълго растението е в вегетация. Там се забавя производството на етилен или, казано на по-прости думи, забавя се старението на растението в резултат на стреса. В Агрофорум ще ви покажем нов модел трактор, който вероятно ще ви напомни за известна марка автомобили, както и пълна гама от японски трактори, които покриват всички дейности в комуналната сфера, животновътството и зърнопроизводството.